Можете да отворите Библиите, които са пред вас, на книгата Неемия, 3 глава. Страница 688. Книгата Неемия, глава 3. Тогава първосвещеникът Елиасиф и братята му, свещениците, станаха и съградиха овчата порта. Те я осветиха и поставиха вратите и чак до кулата Мея и я осветиха, и до кулата Ананиил. И до него градяха ерихонските мъже. До тях градеше Захур, Имриевия син. А рибната порта съградиха Сенаевите синове, които като положиха градите и поставяха и вратите и ключалките и лостовете й. До тях поправяше Меримот, син на Урия, Акосовия син. До него поправяше Месодам, син на Варахия, Месизавел, Иловия син. До него поправяше Садок, Ваанаевия син. И до него поправяха текойците, но големците им не се впрегнаха в делото на своя Господ. И старата порта поправяха Юдай, Фасеевия син, и Месолам, Бесодиевия син, които като положиха градите и поставиха и вратите, и ключалките, и лостовете. До тях поправяха Гавонеца, Мелатия и Меронотецът Ядон, мъже от Гавон и от Масва, подвластни на областния управител от сам реката. До тях поправяше Узил, Арахиевия син, един от златарите. До него поправяше Анания, син на един от аптекарите. И те укрепиха Ерусалим до широката стена. До него поправяше Рефая, Оровиевия син, управител на половината от Ерусалимския окръг. До тях също къщата поправяше Едая, Еромафовия син. До него поправяше Хатуш, Асаванивия син. Амалхия, Харимовия син, и Асуф, Фаат, Моавовия син поправяха друга част от кулата за пещите. И до тях поправяше заедно с дъщерите си Селум, Алоисовия син, управител на половината от Ерусалимския окръг. Портата на долината поправиха Анун и жителите на Заноя, които като я съградиха, поставиха вратите и ключалките и лостовите. Те поправиха и 1000 лакти от стената до портата на бунището. А портата на бунището поправи Малхия, Рикавовия син, началник на Бет Акеремския окръг. И той като я съгради, постави вратите, ключалките и лостовите. А портата на извора поправи Селун, Холозеевия син, началник на Масавския окръг, който като я съгради, я покри, постави вратите, ключалките и лостовите. Поправи стената на Силанския водоем при царската стена, чак до стъпалата, които слизат от Давидовия град. След него Неемия Азбуковия син, управител на половината от Бет Цурския окръг, поправише до мястото срещу Давидовите гробища и до направения водоем и до къщата на силните мъже. След него поправиха левитите начало с Реум, Ванивия син. До него поправише Асавия, управител на половината от Киилския окръг, за своя окръг. След него поправиха братите им начало с Бавай, Хенадовия син, началник на другата половина от Киилския окръг. До него Есер, Исусовия син, управител на Масва, поправяше друга част срещу нагорнището към оръженицата при ъгъла на стената. След него Варух, Заваевия син, поправяше ревностно друга част от ъгъла до вратата на къщата на първосвещеник Елиасиф. След него Меримот, син на Урия, Акосовия син, поправяше друга част от вратата на Елиасивовата къща до края на Елиасивовата къща. След него поправяха свещениците, които живееха в тази околност. След тях поправяха Вениамин и Асуф срещу къщата си. След тях поправяше Азария, син на Масия, Ананиевия син, при къщата. След него Бинуи, Хенададовия син, поправяше друга част от къщата на Азария до завоя, до ъгъла на стената. Фалал, Озаевия син, поправяше срещу ъгъла и кулата, която се издава над горната царска къща, която бе при двора на стражата. И след него поправяше Федая, Фаросовия син. А нетинимите живееха в Офил до мястото срещу портата на водата на изток и до издарената кула. След него текойците поправяха друга част срещу голямата издарена кула и до стената на Офил. Над конската порта поправяха свещениците, всеки срещу къщата си. След тях поправяше Садок и Меровия син срещу къщата си. След него поправяше вратаря на източната порта Семая, Сеханиневия син,
След него Анания, Селемиевия син и Анун, шестия син на Салав, поправяха друга част. След тях поправяше Месолам, Варахиевия син, срещу стаята си. А след него поправяше Малхия, син на златаря, до къщата на нетинимите и на търговците, срещу вратата на Мивкат и до нагорнището преъгъла. А между нагорнището преъгъла и овчата порта поправяха златарите и търговците. Чели сте тази глава? Сега, честно си признайте, като четете Библията, като срещнете такъв текст, какво става? Ама честно, защото аз ги прескачам такива. Сега, първо ние не можем да им изречем имената, после това е някакви си там, къде, какво правили, кои били, изглежда, да си казваме, може би тая глава за какво е написана тук в Библията? Че е превеждана, че е преписвана. Представете си Божието Слово как е било преписвано на ръкописи, предавано, свитъци, колко труд. Това да стигне до нас в не знам колко превода, нали? Просто и тая глава, що не е прескочили ведно си? То четеш, вие някакъв път така, нямате ли чувство, че някои неща, като че ли, или като четете, подчертавате ли си Библията? Да. Някога обаче опитвали сте да четете непочертаното. Нали, някакъв път ние четем подчертаното. Аха, так, да, това е най-важното. Нали, според това, което ние си мислим. Сега, ако трябваше някой да напита дали тази глава трябва да е Библията, може би щяхме си кажем, тя се отнася за от тогава. Нали, тя е нещо, което, ще си кажем, какви са тия хора, градят стена. Добре, окей, градили някога си. Давай нещо, нас сега навълнува. Ние сега имаме икономическа криза. Имаме безработица, имаме корупция. Това навълнува нас. А тук някой си какво правил, кой бил, какъв бил по професия, златар, аптекар, другия с дъщери, какво правили, нещо си правили. Обаче интересно е, че се казва, всичкото писание е боговдъхновено и полезно за поука, за поправление, за назидание, за изграждане, за да бъде Божий човек одобрен и съвършенно приготвен за всяко добро дело. Тоест, има полза от всичкото писание. Знаете, една приказка, където някой казал, изрязвал си стихове, които не му харесвали, изрязвал и накрая Библията какво става? Понякога не, може би според нашата човешка преценка, някои неща повече ни харесват. Особено пък, щом са Божиите обещания. Те са, което ни вълнуват нас. Божиите обещания. Какво е обещал Бог за нас? Това е, което ни вълнува. Ние ги знаем даже такива текстове наизуст. Може да отидем дори в молитва да кажем, Боже, ти си обещал! И да му припомним, да не би да е забравил. Но, така или иначе, в Божието Слово имаме история, имаме поезия, имаме мъдрост, имаме изобличение. И ако всичкото писание е боговдъхновено, то и в такива текстове има нещо, което Господ е благоволил то да остане, да бъде записано и да се препредава векове наред, за да дойде и до нас днес. И макар да не изглежда много далечно като местности, хора, ние искаме да видим там принципи, да видим Господа, да видим вярващи, които са се уповавали на Него и да видим какво това може да бъде от полза за нас самите, които живеем в 21 век, които си имаме съвсем други проблеми. Но нека да ви припомня да влезем в контекста на този текст. Неемия е бил един юдеин от пленените. Знаете, евреите в своята история са имали период, в който са били завладяни от Асирия и после Вавилония и те са откарани в плен. Те са отведени от земята си в друга страна като пленници. И там са били 70 години в плен. Неемия е бил един от пленените юдеи, който обаче явно е бил така харесан по някакъв начин или е имал, не се казва много подробности от неговата биография,
но това, което знаем за него, че той е бил виночерпец на Артаксеркса. Тоест, макар и пленник, той е бил облагодетелстван. Той е бил в царския палат и е трябвало да пие от виното, да види дали няма да отровят Артаксеркс. И по този начин обаче той е нямал никакви проблеми за своето съществуване. Той е бил близо до царя, налива му виното, слуша един човек с, може би, пленен, обаче без грижи. Въпреки това се споменава в първите глави, когато той разбира от някои от пленените иудеи, с които е разговарял, че Ерусалим, града, който е символ на израелската нация, култура и най-вече на тяхното духовно благословение и поклонение пред Бога, че този град е съборен, а портите му са изгорени. И аз ще ви припомня, вие сте чели тази книга Неемия, това за него е така, той го понася много трагично, започва да пости, започва да се моли в плач, в ридание. Знае, че Израел са в плен или тяхното състояние не е случайно. Те са в това състояние, защото си го заслужават. Защото казва, ние се отделихме от тебе, не послушахме твоите закони. И ние днес си казваме, нашето състояние тук е несправедливо. Нали? Сравняваме се с някои други държави и си казваме, не е справедливо. Обаче, може би ние трябва да се замислим дали няма нещо, за което да се покаем. Или нещо, което да искаме да се промени. И така, Неемия не само това, но той получава Божия призив да съгради стените на Ерусалим. Знаете, в миналото един град, който е без стени, той не е град. Защото всяко едно племе може да дойде, да заграби, да пречкоса и да разруши. Но когато един град е съграден, вижте, тук не случайно се изборява, че са сложени вратите, портите, ключалките, резетата. Той е затворен, той е защитен. И тогава той приема призив от Господа в своето сърце да отиде, въпреки че е виночерпец, да си остави спокойствието, което спокойна работа. Гледай си виното, пиршествата, банкетите и се наслаждавай на шведските маси и си яш и си пей, какво ти трябва. Обаче призива от Господа, той е силен. Когато дойде призив от Господа, той е по-силен от нашите удобства и от нещо земно и човешко. И той разбира и отива в пост и молитва. Вие знаете, предните глави описват неговите молитви, дори как се моли за греховете на целия народ. Ходатайствени молитви. И как придобива благоволението на самия Артаксеркс. И започва пак с много молитва, обаче той казва нуждата си да бъде съграден градът Ерусалим, неговите порти да бъдат възобновени. И той приема тази мисия и тогава Бог му дава благоволението на Артаксеркс, дава му и препоръчителна писма, с които той да вземе дори материал, с който да съгради стената и града. Но специално тази глава ни говори нещо различно. Тази глава ни говори за нещо различно. А какво е то? Тук се споменават имена на хора. Говори се за това, кои са точно те, от кой род са. Казва се еди кой си, ама син на еди кой си. И се казва също на кое място точно ще съгради. Сега може би ние ще си кажем за какво е нужно това на обикновения човек. Това е някакъв минал факт. Обаче, ако ние разсъждаваме от гледна точка на това, което е в нашата реалност, аз искам да извадя някои практични приложения за нас като християни днес. Сега, нашата мисия като църква е каква? Да благовестваме и да бъдем, както ни нарича апостол Павел, посланници на помирението. Да носим мир с Бога. Да носим помирение с Бога. Нека заедно да кажем помирение с Бога. Което става как? Чрез вяра в Господ Исус Христос. Човек намира мир с Бога и прощение на греховете. Знаете, възкръсналият Спасител каза, идете по целия свят и проповядайте това благовестие. Хората да се покаят в името на Исус и да дойдат до спасение. Това е нашата мисия днес. Сега аз покрай събитията тук напоследък виждам много интересни коментари в българския народ. Аз искам да го сведа в нашия народ. Едните казват така: абе, църквата
що не си гледа постите и да си гледа гладните, ами ще ни казва как да живеем. Значи това е една група хора. Друга група хора казва пък, защо църквата мълчи? Нали, когато има криза, защо мълчи църквата? Сега какво да прави църквата? Да мълчи ли или да се обажда? Нали, хората искат да живеят както те си искат. Нали, както им е удобно, егоистично, без да се съобразяват с никой, че дори с Господа. Да не се съобразяват с Бога. Щом изпраща църквата и казват да си гледа постите там, да ни казва как да живеем. Същевременно обаче има други хора, които смятат, че църквата, както Библията казва, че тя е стълб и подпорка на истината, нали така ли? Ако ние вярваме, значи тя трябва да има глас. Трябва да се каже кое е правилно, кое не е. Защото някакъв път виждаме нередности. Много просто нещо. Вижте нашия казус тук в момента, за който ние сме заставали и искаме общината да го реши. Много им е трудно. Дали да има хора без бански на плажа или не? Според вас трудно ли е това нещо? Как ще е трудно? Това просто е много елементарно е. Това е толкова на фона на нашето положение, това е супер дреболие. Да се реши хората да ходят ли с бански на плажа или да не ходят с бански. Това е просто не се иска много мислене, не се иска дебати, не се иска да се събира Синедриона да решава. Това просто всеки един нормален, здравомислещ човек може да го реши много лесно. Обаче не е така. Големи, кмета ми се обажда по телефона и казва, хората се разделиха. Разделихме хората. Това е проблема. Защо? Защото не така. Точно така. Плажа не е място за голтаци. Докато другите казват, да, хубаво не е така да гледаме голи. И сега, кой да послушаме? Кое е правилното? Разделиха се хората. Разделиха се. Една елементарна ситуация. Какво да кажем обаче за нещо повече? Знаете ли, в момента в Хърватско ще има референдум, Хърватско, нашите съседи, референдум, допитване до народа. Защо? Знаете ли защо? Да се каже, кое е истинското семейство. Дали е между мъж и жена, или може да бъде между двама мъже и между две жени. Пак да бъде семейство. Това е в момента новина. Пишат ни във връзка с нашия казус, ни казват, сега пък ни какво трябва да решаваме. Много сложен въпрос. Кое е семейството сега? Трябва да се реши, понеже не може да се реши лесно, трябва целият народ да го питаме и да направим много допитване да им какво мисли народа. Кое е нормалното семейство? Кое е семейството? Виждате ли каква вълна на нечестие нас ни залива? Днес говорих с един от пасторите, който се върна и каза, 10 години живех в Америка. Когато отидах преди 10 години, на първия гей парад в Сан Диего имаше 250 човека. А сега след 10 години има 250 хиляди. Разбирате ли за какво говорим? Каква промяна на ценностите и каква деградация? Какво морално падение? Едно време, аз спомня, моят дядо ми е казвал така. В селото, където е живял той, ако един мъж ходеше по потник, се смяташе, че не е прилично. Пак сега какво говорим? Значи това е само, аз ви говоря, само две поколения назад. Докъде стигнахме, че голям въпрос. Дори днес слушах едно интервю, казват, че общинските съветници не могат да го решат толкова лесно този въпрос и може би ще да остане чак за другата сесия. Сигурно ще го оставят за като свърши лятото. Зимата ще коментираме как да ходим на плаж. Добре, окей. Ние ще чакаме да видим кога ще се намадруват и ще решат, да решат сериозния казус. Може ли да се ходи на плаж без бански? Това е много сериозен въпрос. Тоест, ако ние виждаме една, бих я нарекал, паднала духовност, това е морално падение. Това е, представете да се дискутира, референдуми да се правят кое е семейството, дали да бъдем голи, да се чудим сега защо някои мислят така и да угодим на всички. Това говори, че има деградация. После се чудим защо имаме проблеми в съдебната власт, в политиката, в икономиката, в бизнес. Ние вижте за какво дребно нещо има морално падение, а какво да говорим за сериозните неща, които са свързани с много пари, с решения, от които зависи
бъдещето на народа ни. Колко много трябва да се молим за нашия народ. Как трябва да застанем и ние в пост и молитва за народа си. Но същевременно ще кажа, молитва е мотика. Това е истината, скъпи брати и сестри. Сега, каква е реакцията на един такъв казус? Когато срещнеш сериозен проблем, когато има криза, какво е най-лесното, което ти си иска да направиш? Какво? Най-лесното, какво е? Да избягаш, разбира се. Кажеш, тая България е загубена, дай си вземем чоколата и да няма. Да се оправят. Нали? Това е така става и в един най-малък проблем. Нали? Скараш се с някой, ни ще да го виждаш. Вкараш се в семейството, дай се махаме, фаща и си пътя да се разделяме. Нали? Това е най-понадолнащото, най-набързо да го решим. Набързо как? Как го решим? Като не се виждаме повече. Избягаме от проблема. Сега, друга реакция. Нали? Това са видови реакции. Да недоволстваме, да мърморим. Има много хора, които ще мрънкат, нищо няма да правят, ама само ще мърморят. Ще мърморят тук, ще мърморят там, ще мърморят. Нищо не правят. Мърморането не е нищо градивно. Значи това не е градивно. А ако се да мърморят, дори и медиите, какво правят? Тук стана това, тук стана това. И какво това? Това докъде води това нещо? Библията какво казва за присмивачите? Господ въобще присмивачите ги слага в една категория много под проклятие. И той казва в събранието на присмивачите да не сидиш. И ние ще видим в много от такива така наречените шоута днес, които се правят по телевизията, те има само присмехи. Усмиват този, усмиват трети. И това какво градивно е? Нищо, това не е градивно. Това е да оплюиш този, онзи, другието и да се смеем на някой, който ни го бива. Така. Това е друга категория. Друга категория ще избере да се моли. Днес се обадих на един пастор, да видим какво ще правим във връзка с гей парада. Ние се събрахме вчера, пасторите, и мислим да участваме и да бъдем част от един марш на традиционното семейство или шествие на традиционното семейство, в което ние искаме да кажем, да заявим, че традиционното семейство е между един мъж и между една жена. Това е Божия модел. Другото води проклятие, скъпи брати и сестри. Господ не можа да издържи проклятията на Содом и ги унищожи. Не можа да издържи. Знаеш ли, че там има един праведен Лот, отиде да протегне ръката си, да го изведе оттам, обаче това беше. Изведе го и ги унищожи. Дори и Господ Исус в тази глава, която прочетахме в началото, също казва, горкоти Хоразин, защото ако бяха се извършили такива дела, по-леко ще е на Содом и Гомора. Това означава, че има нещо, което не само нас не смущава, но и Господ го смущава. Защото той реши да унищожи тези градове заради греха на содомията. Така ще го нарека. И какво ние да направим? Ние можем да се молим. И аз му викам на този пастор, да обсъдим това. Тъй не, аз вика няма да дойда. Що е? Ако беше за молитва, ще да дойда, но иначе няма да дойда. Окей. И от такива хора има нужда. Обаче истината е, откъде изляза тая приказка? Лозето не щяло молитви, но искало мотика. Значи ние можем да се молим, обаче истината е, че ние трябва да действаме. Ние се молим, Неемия се моли, но той не остана само с молитва. Стана и събра хора да градят стената. Нищо няма да се случи, ако стигнем само до молитвата. Истината е, че целта на молитвата е да ни даде духовни сили. Духовни сили да можем да преодолеем натиск. Защото има натиск. И ако разгледате внимателно книгата Неемия, има много натиск, той е преживял. И от присмехи е стигнал до заплаха за живота им и те трябва да се бият с ножовете в едната ръка и с другата с мистрията и така са градили. Обаче молитвата е необходима за да даде духовни сили, за да може да се извърши богоугодното дело. Никога не спирайте само до молитва. Може да се молите, но има и време за действие. Така че ние трябва ясно да разберем от коя група сме, докъде стигаме. Христос каза следното. Божието царство, какво? Не е да се види,
Нали, то не се вижда. Да кажеш, ето тук в тая държава е Божието царство. Тук насам не. То не е да се види. Какво казва той Христос? Божието царство къде е? Във вас. Ако вярвате, че това, кажете, Божието царство е в мен. Това говори, че Божието царство е невидимо, но то е духовно царство. И когато говорим за царство, нека да сложим някои други думи, да ни помогнат по-лесно да разберем, защото Библията говори много за Божието царство, за небесното царство. Срещали ли сте този израз? Много често се среща. Христос в проповед си говори за небесното царство, Божието царство прилича. Но ако ние за нас царство, тая дума е по-далечна, нека да сложим някои други думи, като, например, Божието господство, Божия ред, Божиите закони. Не каза ли той, ще напиша словото си, законите си на сърцата им? Нали така казва? Така казва. Тоест не е нужно, че не знаем какво казва Библията. Бог е дал на всеки един човек съвест. Но и нас като новородени хора, той ни дава да разберем Неговата воля. Дал ни е духовна чувствителност. И също Божият ред. Божия ред. Днес хората искат да емигрират, ама знаете ли къде емигрират? В страните, които има ред. И ние харесваме реда, но той е станало именно, защото богоугодни хора са казали, това може да бъде, това не може да бъде. И ние искаме да има ред. А когато говорим за господство, какво значи господство? Значи Божието управление. Господ да бъде господар, да управлява. И той казва, Божието господство, с други думи, е във вас. Ние, които сме приели Исус, сме го приели за Спасител, но и за Господ. Нали така? Съгласни ли сте с мен? Слушайте ли внимателно? Добре? Или ви се преспа? Говорим за Божието царство. Исус обаче каза какво да се молим. Каква да бъде нашата молитва? Да бъде Твоето царство, да дойде Твоето царство, къде? На земята. Пуснете малко от духа. Да дойде Божието царство на земята. На земята да дойде Божието царство. Божието царство е в нас, но то трябва да дойде и на земята. Разбирате ли разликата каква е? Значи ние искаме Божие царство, ние си вярваме, обаче хората на земята ни казват, блажени вярващите там. Блажени баламечките там да си вярват. Ние искаме Божието царство, Божие ред на земята. И то няма как да стане, ако си стоим пред телевизорчетата и нищо не правим. Нали? Иска се действие, богоугодно действие. Когато трябва, се молим, но когато трябва да действаме. И аз вярвам, че това е така. Когато нещо се коментира между хората, а ти мълчиш, това е времето, в което ти трябва да кажеш Божието становище. Когато виждаш неправдата, не да погледнеш на друга страна, се че ни лук ял, ни лук мирисъл, а да кажеш това е неправда. Обаче, какво се случва? Това не извежда от зоната на спокойствието, от зоната на удобството. Говорих скоро с един служител и той имаше искреността да каже, вече нищо не ми се прави, направо се уморих. Ма няма уморяване в тая игра. Ние, така, вече се уморих и съм вярваш, значи, дай, какво да прави? И как си почуваш? Искам да ви кажа, скъпи брати и сестри, по-добре да умреш за кауза на Господа, отколкото да чакаш безславно и сиво да остарееш. Това е истината. Хората, за които четем в Божието Слово, имаха едно вълнуващо християнство. Не защото се търсиха удобството и защото гледаха да не би някой да им се присмее и да им се разсърди. Нямаше да бъде християнство, ние нямаше да стигне до нас благата вест, ако си бяха гледали удобството светите апостоли. И множеството мисионери, и множеството хора, които са посветили и да не привеждат Библията и си оставят удобството и да дойдат да направят нещо, което Бог им влага в сърцето. Така и за нас, скъпи брати и сестри. Виж, казвате, аз не съм апостол, не съм велик мисионер. Ти си мисионер на твоето място. Ти си мисионер с хората, с които общуваш. И на първо място ни трябва да очистим себе си и сърцата си, за да живеем угодно пред Бога. И после господство означава да се запиташ за Господаря ти какво мисли за твой живот. А ако ние казваме, това е много трудна работа, и ние се страхуваме да се го кажем, Господи, ти какво мислиш за моя живот? Защото е опасно. Ако го питаме, той може да ни каже нещо, което ние искаме друго. Обаче, ако кажем господство и той е наш Господар, трябва да сме съгласни на жертви. Нищо не става без жертви. Това е истината. Не се изисква кой знае колко от нас.
Днес живеем в свободно време. Никой не е днес пратен в Белене заради вярата си. Аз съм живял обаче във времето на гонението. Когато отивам на църквата и стоят отвънка младежи по-големи от мен и стоят и записват имената на всички, които влизат в училище. Ученици. Казвам на тинейджерите, аз така съм бил на църква. Не знаеш да бягаш ли, да се криеш ли, и то е ясно, че те идват да правят, да смущават. Няма да говорим за пасторските процеси, които много пастори са били интернирани, някои си дадаха и живота дори за Божието. Днес нямаме такива проблеми. Днес е свобода. Всеки е свободен. Може да си вярва, може и да не вярва. Обаче, призива стои върху нас днес. И ако ние искаме духовна промяна, искаме ли духовна промяна за страната си? Искаме ли Божието царство на земята? Налага се. Налага се да вземем думата. Налага се да излезем от удобството си. Налага се да има действие, което трябва ние да направим. Знаете ли защо ви прочетох тази глава тук? Знаете ли защо? Защото тя, знаете ли какво не разкрива? Че Господ не работи с анонимници. Не работи. Господ работи с личности, с хора. И зад всеки тук стои някой си. Ние как вярваме, бе? Как вярваме, че се спасим? България ще се спаси. Как ще се спаси? Всички българи ще бъдат спасени. Тъй ли? Няма. Се спаси, който повярва. Който е Иван, Драган, Петкан. Той ще се спаси. Иван е вярващ, се спаси. Драган не е вярващ, няма се спаси. Така е. Няма нищо такова общо. Нали? Господ работи с народа на Израел, нали? Да, общо. Обаче Господ работи с единици. И те следват. И те вървят заедно. И той каза, да, ама ако не следваш, какво? Бог и от тези камъни може да издигне чада на Аврам. Така каза Господ. Не дейте си мисли, че сме чада на Аврам. Не дейте си мисли, с други думи, все едно аз да кажа, че сме християнска държава. Бог работи с единици. Единици, които дори по отношение на спасените, нали, то ти с самарянката говори. Ти говори с Никодим. В Библията е пълна с имена и с личности, с които Господ е работил. И с Симеон, и с Анна, и с Захарий. Където и да четете, виждаме имена, за които Бог е работил да ги спаси, но и чрез които е работил, за да извърши нещо. И Савел, и Акила, и Прескила, и Анани. И ще видим, че Библията е пълна. Тази глава, за какво ни са написани толкова много хора тук? Все едно, тук казва, коя е фамилията му, на кое място ще служи и какво ще прави. Ясно да, и какъв е по професия. Нали, казва се. Тук виждаме какво многообразие има. Имаше златари, имаше аптекари, имаше областни управители, имаше мощници на областни управители, имаше обикновени хора, има, тук се казва за той с дъщерите му, събра се дъщерите с него да му помагат. Не да си гледат само да не си чупят ногтите, ами да помагат. Нали? Помагат. Казва си, примерно, ето за Варух стих 20, поправяше ревностно, нека заедно да кажем ревностно. Значи не е да отби номера, ами със сърце. Казва, тая работа тук иска бачкане, иска труд, иска екшен. И изброява. Всичките имена не говорят коя е фамилията му, каква е професията му, къде трябва да гради и какво трябва да направи. И на кое място и какво да направи. Цялата тази глава не говори именно за това. Няма анонимни тук. Дори са отбелязани те, с които не се съгласиха да работят. 5 стих казва, до него поправяха тикойците, но големците им не се впрегнаха за делото на своя Господ. Просто се спомена, ето 12 стих, и до тях поправяше заедно с дъщерите си Селум, Алоисовецен, управител на половината от Иерусалимския окръг. Скъпи брати и сестри, Божието Слово иска да не каже, че има неща, които са извършени за всички. Всички могат да са призвани да бъдат спасени, но само който повярва, ще бъде спасен. Всички имат призива да отидат да служат на Господа, но само този, който го приеме и се посвети, той служи. Не случайно казва
едни наградата им е такава, а на други едвам ще устои, като едвам ще се измъкнат като спасение, ама едвам. На ръба, на косъм. Тоест, ние имаме да се замислим за това, че Божия поглед и Божия призив е както към всички хора, но така и лично трябва да го приемем. И да се молим и да искаме от Господа да ни даде да разберем ясно къде сме ние. И ако ще градим падналата духовност, ние публика ли сме или сме участници? Ние инструмент в Божията ръка ли сме или сме, дай да гледаме какво ще стане. Много съществен въпрос, скъпи братици. Какво човек прави? Какво действие? И днес ми прави впечатление, че много хора от светските реагират и се произнасят, а християните не са толкова активни. А същевременно е ясно, че ако ние трябва да воюваме, това е една духовна битка, в която ти, заставайки отпред, има възможност и да получиш удари. Аз искам да получа медал, обаче не искам да ме удрят. Възможно ли е това да стане? Искам да върша Божиите дела, ма всички да ме харесат. И всички да ме приемат и да кажат: браво бе, пасторе, направо си страхотен. А не е така. Ще има и хора, които ще кажат: махни го това. И ще бъдат много гадни. Сега в интернет с възможността хората да скрият своята самоличност, това им дава възможност да постъпват и да пишат като изчадия на ада. Отприщват се такива, защото се скрива и той не го знаеш кой е. Няма смелостта да застане дори със собственото си име. И ще казват неща, които на нас не ни харесват. Обаче ние е нужно, ако искаме да съграждаме духовността. Вчера ми се обаря една жена толкова с такава благодарност. Каза: благодарим за вашето служение, че можем да гледаме по интернет предаванията. Просто това е благодат за нас. Каза: и тук има църква, ма вашата църква е... Радвам се да чуя такива известия. Че ние служим да се нахранят духовно и други хора. Обаче, какво избераме? Може да изберем да си останем и да мърморим. И да недоволстваме. Нищо не се променя. Променя се, когато бъдем активно включени в действия, които са богоугодни. И когато трябва, и аз смятам, че е момент също, казвам това, за да ви подготвям, по време на гей парада, не точно по същото време, ние ще се съберем пасторите да решим, но почти с единодушие решихме, че искаме да участваме в едно шествие за традиционното семейство. Искаме да кажем, че вярваме, че това е Божия ред. Бог е създал Адам и Ева, а не Адам и Иван. И това е Божия ред. И ние не искаме изопачение. Не искаме Божия ред на земята. Не искаме Божието царство. Не искаме приличие да има в нашата територия. Това е нашата земя. Бургаския плаж, тук ние сме. Това е. И ние, като християни, не искаме да позволим нечестие в нашата земя. Ние трябва да издигнем глас и да се борим. И ако говорим за вяра, могат да не ни чуят. Но когато говорим за приличие, тогава са предизвикани и те да вземат участие. И аз съм казвал този пример. Толкова лесно е, някой ще каже: дали Господ, как ще грабне Господ своите си? Не може да има някой много вярваш, пък Бог да не го изтърве. Какво ще стане? Ако някой иска Бог да вземе своите си, пак някой да не го е разбрал, че е толкова вярваш, защото е таен ученик. Знаете ли колко лесно става? Вземете, сметете железа, пирончета, клечки, буклуци и всичко и сложете отгоре един магнит и да видите колко лесно ще ги отделите. Много лесно, за секунди. Металния се залепа на магнита и всички буклуци остават. Това е истината. Същината на човешкото сърце е много важна. И Господ знае, толкова лесно, и аз виждам, щом от едното така дреболия се определя кой къде се намира, толкова лесно, пък на Господ въобще не е да ме трудно. Той преценя нашите сърца и да ни помогне Господ не само да бъдем правени, поради това, че сме приели Неговата правда, но и да израснем до друго ниво, да кажем: Боже, употреби ме аз да не бъда човек, който стои в зоната на удобството, или пък който недоволства, но да бъде човек включен в духовните промени на народа си. Защо ви го казвам? Защото ако ние организираме един
парад на семейството, а излезем 10 човека, ще станем за смях. Обаче ако излезем 2000 човека, ще станем за показ. Има значение това. И тук може би забелявате различни хора с различно положение. Някой ще казва, аз съм много високопоставен, бе. Абе, аз съм шеф тук, аз как ще излизам да... Нали? Аз кой съм? Сега ще излизам и аз да се излагам по улиците. Ето вижте, за кой става просто така. Областни управители, златари, аптекари, изброява ги нарочно и казват търговци, бизнесмени, това са търговците. Нямаше такива, аз сега ще ходя да градя. Нали? Тук става въпрос за градене. Тук става въпрос, дай вар, носи количката, донеси пясък, дай тухли да изградим стената, сега дай да издялкаме тук от тези гради и врата. Тук става въпрос за нещо от този род. За златар може да кажем, аз боравя с злато. Тук трябва да правя камъни. Не е за мен. Обаче хората не мислеха така. Хората разбраха Божия призив и тръгнаха. Казаха, това е угодно пред Бога. Това трябва да бъде нашето сърце, скъпи. Аз ви представям картината, много близка е до нашата. Много близка. И ако днес трябва да градим, хората се нуждаят, истинската реална причина е липсата на вяра в човешкото сърце. Безбожието, това е истинската причина. Дано Бог да ни помогне. Направо ми е кеф, че съм част от едно вълнуващо време. Вълнуващо време. Време, в което ние можем да искаме духовни промени. И ние почнахме с молитва. И се молим, Господи, кажи ни какво да правим ние, какво да направим за нашия град, как да се промени духовността. И забелязвате, че те не ни наричат секти. Вече не смеят да ни наричат секти. Тук-там е. И аз не случайно ви казвам, че това е една битка. Това е една духовна битка. Не само, че трябва да ни уважават, ами трябва и да наслушат. Защото ние заставаме от нашия авторитет, ами от авторитета на вечното Божие Слово, което се е доказало през годините. Ние няма какво да го доказваме. Доказало обратното, че където е имало сексуална разюзданост и падение, цивилизациите са унищожени. Точно поради тази причина. Това е доказателство. И ние трябва да се борим за нашето време, за нашия народ, за нашите ценности, за нашата държава. Всеки според каквото може. Чаткаш се там, пиши нещо, подкрепи някой. Ма го подкрепи, не да го заставяш на нож срещу него. Той е казал нещо християнин, брат твой, и ти пишеш нещо срещу него. Мислете и участвайте. Организираме нещо да направим заедно. Заедно. Аз вярвам, че това е следващата ни крачка, към която Бог ни призовава. Да се борим именно за това, за приличие в нашата земя и да се борим за Божия ред. Не за гей реда, не за извращеняците, за Божия ред на България. Божия ред искаме. Обичаме ги? Всички хора обичаме. Те са хора. Те са хора. Обаче греха им не може да го обикнем. Начинът на живот не може да го обикнем. Това е, ако някой иска да спори с Библията. Това е Содом и Гомора, знае целият свят. Защо е ставало? Така че явно е и ние трябва да бъдем част от хората, които искаме да се промени духовността на България. Бог да ни даде откровение, се моля, да ни даде разбиране и виждане колко е съществено необходимо да бъдем част от... Сега ще ви кажа нещо да си мислите. Едно от нещата, които искаме да се случи на това шествие за традиционното семейство, е някои от по-младите семейства да си извадят булките, да си извадят роклите. И младоженците си извадят костюмите. Моя костюм ми го откранаха. От терасата ми го откранаха. Сватбен има костюм. Някои от булките може би не могат да се поместят в роклите си. Но аз съм го виждал това нещо. В Украйна гледах такова шествие, булки, облечени. И трябва да ви кажа, че това са нестандартни. Гледах в Холандия, една жена беше се облякла като булка и раздаваше брошури. И всички се въртяха около нея. Гледай си,
А брошурите бяха за това, че каза, ние сме Христовата невяста. Нашия младоженец, моят младоженец е Господ Исус. Вижте какъв нестандартен начин. Хората се трупаха да видят, какво прави тая булка там? И всеки отиваше и тя му раздава брошури. Ма за това се иска смелост. Иска се да се излезеш от удобството и да не ти пука. Защото знаеш, че го правиш за правдата. А Божието царство е праведност, мир и радост. На земята. На земята. Не само в сърцата, не, но на земята. И царството Божие се грабва на сила. На сила. Не става така, без нищо. Става с сила. Всяко място, което стъпиш, земята ви е ваша. Да, ваша, ама трябва да убийте изполините и да ги заземете. Това е. Ние днес се сблъскаме срещу духовни крепости, срещу лъжи, срещу клевети, срещу злоба, обаче ние трябва да се бием. Защото това е, както каза апостол Павел, доброто воинстване на вярата. И такива мънички човеченца като апостол Павелчо, хоп, тръгнаха и промениха и Азия и стигнаха до Европа. Защото приеха призива и не си търсиха лекото и мекото, но казаха, Боже, да бъде Твоето царство на земята. Нека се изправим да благодарим на Бога. Аз ще продължавам да ви говоря в тази тема, защото тя е актуална. Благодарим Ти, Господи, и Ти се покланяме. Благодарим Ти за Твоето Слово. Ние искрено желаем, Боже, на тази земя да бъде Твоето царство. И ние се срамуваме, Боже, и се покаяваме, че има нещастници в нашата земя, които живеят в греховете си и които се гордеят с това. Боже, прости ни. Може би Ти ни напомняш с всяко наводнение, земетресение, бедствие, че Ти си сътворил един чудесен свят, но и Ти искаш да има Твоя ред. Боже, ние се покаяваме за годините на атеизъм, комунизъм, на безбожие, на неверие. Прости ни, Боже. Прости, Господи. Ние се покаяваме за окултизма, който има в нашата земя. Покаяваме се за това, че и ние самите сме съгрешили, не сме били верни пред Тебе, Боже. И Те молим, Господи, да дойде Твоето царство на земята. Ние искаме Твоето царство да дойде в нашата земя, Боже, където ние живеем. За да бъде не земя, от която хората бягат, но земя, която е благословена. И знаем, Боже, че това става само чрез господството, чрез управлението, чрез реда. И ние искаме, Боже, Твоето управление, Твоя ред, Твоите закони, богоугодни. Затова, Боже, Те молим да ни дадеш Твоето царство да расте на тази земя. Повече спасени хора, да бъде пропагандирано и издигнато Словото Ти. Помогни на нас да не се срамуваме, да не се страхуваме от всички презрители, но и изкусители. Помогни, Господи, в тази духовна битка да вземем твърда позиция и да служим на Тебе, докато е ден, докато можем, докато сме живи. Благодарим Ти, Боже, и се прекланяме пред Тебе. Моля Те да оживиш тези думи в сърцата ни и да ни помогнеш, когато се прочете нашето име и нашата фамилия, да бъдем хората, с които Ти си работил, които са поели отговорност, които са дори изложили себе си на опасност, но които са свършили нещо за изграждането на тая паднала духовност. Помогни ни, Боже. Прекланяме се и вярваме, че Ти ни водиш, че ни обичаш и че Ти си силният. Вярваме, че тази битка, тя е битка с победа. Благодарим Ти, Боже. Благодарим Ти, че събуждаш сърцата ни.
Благодарим Ти, че има призив за духовна промяна. И ние искаме да бъдем част от това. Благодарим Ти, Боже. Прекланяме се пред Тебе и хвалим Тебе, чудния Господ.